Е, как отдел до това, дето викаш? До Камико. До Камико, има не може да стигне. До Камико, ти слой кай. Няма, ама долу е по-близо някак си. До Раянци как отдел? Не, до Калотинци бе, отдел. Ама не го включиха. Добре, не знам откъде е бе. Само той го беше написал. Не бе, то се виждаше Калотинци, ама не съм бил на Калотинци. Разбираш. До Манаската. Той има светлина и си я мога да пусне. Сега ще я пуснем, за да го виждам и те да го виждат. Ето ти светлината. Виж? Е, отдолу е свети. От него. Не, мари ги светлината сега ти. Ще точиш батерията повече. Не. Да, се лесно. Нали сега наблизош, няма да ходим на разбореч. Take off! То по принцип, ама, той по принцип може да избегва. Може да избягва препятствия, но жиците надали може да ги избегва. Пробай го. А, да. Аз съм сударал жица. Взет ми видя, аз нямаше да видя. Е, стига го дига даже. Дай на десно. На десно ли трябва? На десно трябва, е там. Ема не, ние сега е от тук, че ги видим. Е, кола има някаква там. Той иде вече. Бордова кола има. Такава леко. Да, съм къщам Гиона. Не знам къде е. Не, бе, я го виждам къде е. Ама къде работят ми, кажете. Ето към е лад. На десно на пъто. След Бикарнико нататък. Ти сега си над Бикарнико. Ела тука, бе. Тука ми показвай. Дай пъто, бе. Дай пъто и по него дай. Ама кой път? За стадиона ли? Къде? Не, бе, пъто за Жабнино. За Перник. Към стадиона. Ела тука. Не към стадиона, другия. Ела тука ми показвай. Другия път. Тето е път. Дай да тука някъде работи. Там ли работи? При просечен камък? Да, да. Не, преди него. Дай пъто и си го това. Ето, тука ли? Его стадиона. Къде сме? Стадиона, не. Дай го на... Оттатък ли е пъто? Дай го там. Те това е... Да, още. Още дай насам. Още. Те тук ги търси вече. Да, точно те там работи. Точно те там на жълтото. Да. Ето ти и точно. Свали. Това е бойщето с... На много не го свали, ото че фърлят камък по него. Не може да тегите, те това е. Това е, да. Те? Те и те, нещо бачка там, правят мантинели ме. Те колата къде движи по пъту? Те е 7 милата. Да, е, още една. Те още една, точно те там са. Тъй го те. Ти и та бордовата леко товарната. Чакай да го включим на трипод. По-бавно да върви. Кое? Е, пълен, значи мога още по-ниско да слезе. Не. Сега съм на минус 14 метра. Да не гудриш, я го някой кавак. Те сега гледат, защо не гледат? Не го ли чуват? Трябва го чуват. Не. Не мога да чуват, там няма точно. Аз сега съм това гледам точно надолу. Разбираш, е тук са дърветата, ето е реката. Ема ти не можеш да ги видиш, али гледат нагоре, аз поне не мога да. Еми, аз да се грижа, не ги. Горето, що фургон ли е, бе? Живко. Това е къща, бе. Това е къща на Живило. Къща си. Къде е това, бе? Е там горе ли? На тех ли е това? Е, това е там къде е. Това нямат нищо общо с това. Това е наше место. Там обаче они си построили къща още през Тошко. Време и си узиконили. А това место е наше. Вижте, сме доста ниско под борите. А това не Иван и Снежа ли? Да, бе, да. Не, другия. По номер, защото взима къщата, бе, Живко. На Васката... Чекай да видим накъде. Сега се дигаме нагоре, че те има там Байкиров, да видим. Байкиров, ето на Бричаро баща. Сега се дигаме нагоре и чугуваме там да видим какво има. Те тия борове са наши там, къде се бил. Е, виж колко под боровете съм бил. Те сега сме на нивото, нашето ниво е дрона. Това, че са били наши, сега не сме си ги вземали.
Това ли са колите? Да, това са колите. Е, по големите борове се ориентирай. Ти за тази ли къща? Каква къща ли по-долу има къща? Има една къща там. Е, тази ли? За тази ли къща говориш? Да, да. За белото говориш. Да, е, това ли? Това са, ти да ми при нея. Да, е, това са боровете, големите борове са това. Е, и там къде са. Те са много големи тия. Тия дедо ги е садил 20-те години някога. Ето. Виж? Това е къща, да. Това цяло имение. Има дървета, аз мисля да слезем по-ниско, да има колко. Не, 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 да, мога да слезем, обаче. Да, но ли имаш, да, да го тражим. Няма да. А, его е. Не знам колко ниско мога да слизам. Не рискувай. Абе, това е разградено ли тук, бе? Кое? Това е разградено ли тук? Е, това са такова, бали нещо. Некои кашони. Я да ми сега горе да видим има това. На колите, какво има? Колите? Там са колите, сигурно, някъде. Само, че много главно говорим вече тук. Показава си и те. Там не съм ходил на колата. Само, че знаеш, че там е опасно. Там има високо... Има и сигнал. И сигнал, и може да загубим сигнал. Затова отивам надалеч, бегаме към земя. Знаеш какво? Ще отидем на стадиона. Да видим как ще такова, колко ниско може да слезне. Само че някой да ми пази нещо, почнах да не виждам. Сега съм обратно. Къде е сега стадион? Тук някъде трябва да е. Те сигурно с агрегат работят, а грешки? Кое? Ти работиш. Мантинелите са с агрегат ги слагат сигурно. Кое е агрегат? 270 лева. И бият. Ядиме сега. Колко ще мога да слезаме? На стадиона колко ще мога да слезем? Има ли хора? Аз не виждам. На стадиона няма хора, нали? Е, там има един човек. Сигурно нещо автоматично. То ще беле. Е, това е човек като че ли? Чук, да, сигурно. Да. Не може да няма, има всичко, бе. Това жълто. А, не, това са от... От знамената. Сенката от знамената. Има ли хора? Не, виж каца. Чай следи. Ел, да е гори, като Иванова. Това е право надолу. Това е много градата, но чиш в интернет. Ходим една да там да седне. Сигам на много, какво става с вакцините? Е, какво става? Не бъде приятно. Тя камерата ли въртиш? Не ти казва. Не въртим камерата, ама некъде. Всичко знае, заеми на приятелите прави. Некъде не съм над стадиона, като че ли. Не, какво да не си? Епа не съм, що? Джипито си е твой човек, че те боцне, не бе да... Чакай бавно да го дам. Защото виж къде отива, като... Нема никакъв начин. Като го въртим, трябва да такова... Никакъв шанс. Трябва да се вижда. Е, катето е вакцинирано вече. Вика, докарахме
Тя вика за кой, за къде по-напред. И сега вика седимо. Сега като го само завъртим, трябва да остане на стадиона, да не излиза навън. Разбираш? Ето, сега съм над стадиона. Сега. Айде сега. Само слизам, но тук да ми човек да не се появи. Ева тук да гледам на какво става. Я каца на стадион. Сега че каца, ще питаме да каца. Ето виж. Имаме басейната, има. Само че това е къде. Може да вкараш гол? Е другия край. А? Може, що да Валю, гол, гол моля вкараш. Чай, минеш, е минеш през вратата, она нема мрежи. Мога, ама не съм сигурен дали въобще, че мога да кацне. Не, да минеш като Чкалов, къде е минал под моста. Да кацне и да одиме сега до стадиона. Ама нема, той пак ще излети. Не, той ще излети, ама. Даже аз надали ще кацне. Седно на Марс кацаш се. Аз сигурно не ми да кацнем напърно. Прести си, че си на Луната. Кацаш и после трябва да излети, защото тия загиват. Търчи нека да го вземе. Виж, виж сега. Обаче гледа, загуби, загуби. Ето немате, той до тук няма да повече да кацне. Трибуните отстрани. Виж сега тук, това е сигнала. Виж три чертички къде е. Е, сега ще се приближим към тия. Намалява сигнала. Ти си намалява, тук ти си в падина, тук това ти пречи тук бъгира. Те, там има двама души. Двама души някакви има, не знам кои са. Малко ти пречи сигнал, виж. Е, даде, това ми пречи, защото не съм, даже и съм и седна. Ако имаш 50 метра напред, е. Е, 20-30 метра, е при червеното къде е боклукът. Няма други, не ми се каца, може и още да се, ама че загуби сигнал и че... Много трябва да дадеш. Че тръгна си върна, его е, виж. Ама ако се заглави, е отида. Трябва много да оди до там. Его е, виж. Ебе, не бе, че аз си го дигнем и си го докарам, защо трябва да одим до там? Но те не го чуват явно. Не, чуват го, виждат го, гледат го. Ти па не гледате, си одих е най-спокойно. Его е, виж. Обаче почти, почти сигнал. Почти няма сигнал. Ето. Ето виж, той е близо тук до вратата и някъде. Я. Близо до вратата. Карай го, бе. Ти е готов. Ти свикнал с шайба да боравиш с футбол, а топка не мога. Реката. И езерото се показва в лево. Но там е минувала реката, ма като ще прокарали преди 110 години. На минус 14 метра сме от тук. По-ниско от нас, така ли? Да. Дрон е по-ниско от нас. Сега ще го търсите над нас, ще го сложим на нашата височина. Его е, видиш го долу, его е. Его е, спрех сега. Е, срещу нас. Видиш го, сега ще тръгнем. Там има една много голема хла, виж. Видиш го, его е. Сега се вижда на по-тъмното зад, видя ли го? Аз не го виждам. Е, тук има между дърветата, къде има най-ниско и долу има една точно триъгълна елха голема. Видя ли го сега къде е? Ето, тръгвам напред, видиш ли? Е, бе, бе. Е, виж, сега към стълба. Само, че ще го дигнем малко, защото не го виждате така. Сега и аз спрех да го виждам обаче. Аз така не може да го видим, така че... Аз го виждах долу на нивото на това, го виждах, сега не го виждам. Но нека до около стълба трябва да е. Дим ли да манем стълба? Към моста отива. Я
Я да се върнем към нас. Чакай да се върнем към нас, да го видите и после ще тръгнем. А, его е, бе. Или това не е? Не, това не е. Че бъдеш ужичите ме надолу. Нема, нема, сега ще удигне малко нагоре. Тук е такова има, тук жици. Виж, стълба, ме дай го в десно, ти там виж къде спускат надолу жиците, да я знам. Нищо, аз го дигам нагоре. Ти го дигаш, ама не видя жиците. Той като вижте, той е на 25 метра, той значи от тук е на 25 метра отгоре. Сега нека отгоре трябва да е. Само, че ние къде сме? А, е, тук сме. Той откъде идва? Сега от към езерото, отстрани идва на нас. По крежиците трябва да идва некъде. Има, да не го мога. Намерихте ли го, бе? Не. Е, от тука некъде. Е, го е тука. Тука, е, го е тука. Мерна го некъде. Доста, доста отишъл. Много бързо от пръчана там. А знам, че високо, жиците са по-ниско. Ето сега още отидем над моста. Ето това е мост. Ето е реката. Я, това дали ще го следи, бе? Няма, много е малко. Що е това? А, там взема ли къде пише? Не, това е кола. Обаче не мога да го хване. Но са много е малко. Не. Много е малко. Ето това. Видиш, това иска. Е, фанали го сега. Виж? Ела да видиш Жика как, как следи машината. Ама не, не го е хванало. Моста следи. Това е машина, аз не мога. И па много е малко. Трябва да намалим малко височината. Ще да правиш беля с тази височина. Нищо няма да направим. Там на това на стълбите паднал. Па го караме с Влайчо, отиме за колата на Влайчо до карахме. Та го караме, а, те го следи това и не мога да мръдне, разбираш. И го пощиме вътре го. А ето е колата. И го пощиме на врата, ама вътре на къща на вратата. От тупа тази поизлезе. Не толкова пиян да, да не бъде, че там си е струшил крака. Абе дръво бе, дръво пиян там си. Не може да е хвана. Там бе човек, аз няма да, няма си измислям. Там си щупи крака, дръво пиян. Струши си крако, там и сега вика. Струших се какво дома, като си за кухолите. Не ми се слиза по-ниско. Това е глед спален, бе. Това е, следи, аз го обрехнах правилно това. Следи, мене ще ме следи, обаче тук е, бе. Я, тая е малко, а, я, тая е фанали. Не. Кога съм се видя на пивалас? Кога съм пил? Никога не е било това, не е жарко. Не, не е хваща. Аз го пием. Кога? Не, не е хваща. Аз го водим, но ми бие по главата, да. Е, няма, няма си играеме повече. Явно не става. Благодарности. Да, аз толкова съм отдал тупаници по главата и по врато. Но няма да стоим мирно да го водиш, така да те бие по врато. Обаче време да се връща на момчета. Това се връща. Да, да не се снаем. 30 градуса. Не знам къде е, сега ще го видим. Е, къде идва? Над езерото. Върви сега в момента над езерото. А ти му задаеш само да се връща и, да. И не го управлява. И той се отива, той си сега дига, дига. Бех му дал 100 метра, сега ще иде на 100 метра. Ще отиде много високо нека. Защото му бех трябваше да намаля.
Сега ще дойде некъде отгоре. 101 метра секече. Мога ли да мога намали това нещо надали? Ето тук 100 метра съм му дал. Не, не мога да, не мога да мър... Не мога да... Сега ще отиде над нас на 100 метра. Точно над нас е. Колко е висок. Само че е на 100 метра. Ева, виж къде е и свети. Свети се. Чека го намалявам си, е толкова. Дай го на колата. Его, плести горе. Лендинг. А това какво е? Слънцето ли свети ли спира? Не, не, това е светлината, нали не му спирах. Това му е светлината, е много силна, бе. Дай го малко на, на кънзене. Само вие да не вие вашето удари. Бегайте! Бегай, бегай да видим, бежика. Да го сложим там некъде, къде е на такова. Чакай да ни снима. Чакай. Чакай, не, чакай да ни снима, защото... Защото има, има 23 градуса, още е зелено. Да ни снима малко. Да направим ли една панорамка? Имаме... Чакай сега, трябва да спрем. Я сега да направим едно. Може едно хоро да ударим тук. Чакай малко. Хиперлапс, не. Пано. Едно сферично с нас ще направим едно пано. Готово. Виж сега какво правим. Снима. И, се, и ще задвърти. Виж. Сега прави, прави кръгова панорама на 360. Виж, нагоре, надолу, надолу камерката. Пак се върти. Надолу, на средата, нагоре. Виж е камерката как. Ето, сега сме виж. Штрак, штрак, штрак. И после направи една кръгова панорама на 360 градуса. На средата, нагоре, завърта, нагоре, на средата, не, готово, не, не, 78, 80%, прави сега това, 100%. Така, сега ще направим една друга, на 180 градуса ще направим една, само че да го завъртим на къде, тук е към мене, аз да съм на края, на къде ще го върти, а? Я така на колата. Я видим сега. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Сам ще си каца. Нищо, чаш ще оставим. Да направим панорамата и тогава ще така. 15%. 14%. Той сега ще кацне, ще кацне, ще кацне такова, като как кацна, ако не изкара до 100. Не, май че имам време да го кацне. 100, готово. Не има време да го кацне. Ето. Landing. Чакай сега бързо да го... Изключим първо него, за да не пада батерията. Не бе, батерията ме е много ниска, да отива чак, чак ниско толкова. Значи той е, струва по-малко, но понеже е комплект с чанта, има разни при, при такива лещи, три батерии, иначе с една батерия. Това е, казва се комбо. Има за зареждане на трите батерии едновременно, перки, още два комплекта, ръчки, резервни, един комплект,
чантата казахлия. Всичко това се казва комбо и струва 2050 лева. Колко? 2050. Но, нали, и без телефон може да работи, само че е хубаво да има телефон с Android. Да си го наблюдаваш. Сега трябва да изключим тук, съм пуснал видео и тук. Така. Добре бе, къде са моторите, ме? Къде това видео, що не си видео, ай го е. Всяка перка има от тебе, те моторчета. Ей, бе, сега тук спи.